Приятели, закупих си много хубави арабски парфюми на много добри цени, Коник на оригинални, като един от тях е Бакарат Руж. Коник на Бакарат Руж, по-точно. Ето го и парфюмчето. Много хубаво. Само да пръсна. Много хубав наситен аромат. Тъй като съм редовен клиент, получих отстъпка и който иска може да се възползва от моята отстъпка. Сайта е homeandbeauty.bg, като има графа специална, където може да добавите моя промокод Стоян 7. С него може да получите 7% отстъпка до края на месеца, който реши да се закупи парфюми арабски Коник на оригинални. Така че ще ви го оставя в заглавието на видеото сайта и моя промокод, който реши може да си купи арабски парфюми. Чао, чао и приятен ден, приятели!